Мери Луиз Стрийп е легендарна американска кино и театрална актриса. Считана е за най-добрата актриса на своето поколение. Тя е известна най-вече със своите многообразни роли и безупречните трансформации в персонажите, в които се превъплащава. Ражда се на 22 юни 1949 година в Съмит, Нью-Джерси. Майка ѝ е Мери Улф, художник и художествен редактор, а баща ѝ, Хари Стрийп, е фармацевт. Мерил има двама братя, Дана Дейвид и Хари Уилям III. Мерил е отгледана като презвитерианка и израства в Бърнардсвил, Нью-Джерси, където посещава местната гимназия. Започва своята кариера на нью-йоркската сцена в края на 60-те години на миналия век и участва в няколко бродвейски продукции. Получава бакалавърска степен по актьорско майсторство от Васар Коледж през 71-а. По-късно става магистър по изкуствата в Йейл. Докато е там, играе най-различни роли на сцената. От Елена в Сън в лятна нощ до 18-годишна жена в инвалидна количка. През 70-те години се появява в киното и нейната звезда изгрява, започвайки да печели редица големи отличия. Стрийп е номинирана за Оскар общо 19 пъти, от които печели 3. През 77-ма Робърт Де Ниро забелязва Мерил в бродвейска постановка по пиесата на Чехов «Вишнева градина» и я кани във филма, с който Стрийп пробива на следващата година – «Ловецът на Елени», за който получава първата си номинация за Оскар за най-добра поддържаща роля. Във филма също така участва и Джон Кадзале, първата любов на Мерил, с когото живеят заедно едва 3 години до неговата смърт от рак на белите дробове. Тя е с него до последно. През 78 година се жени за скулптора Дон Гъмър, като заедно имат общо 4 деца, като две от дъщерите им, Мамие и Грейс, също вървят по стъпките на майка си и се занимават с актьорско майсторство. През следващата година, 79-та, идва и лентата, която носи на Стрийп първият й Оскар – Крамър срещу Крамър. Като истински хамелеон, Мерил прекарва 80-те, превъплащавайки се в най-разнообразни роли. Вторият си Оскар за най-добра актриса печели с филма «Изборът на Софи» от 82-та. Наближавайки 40-те си години, продължава да намира предизвикателни роли. Нещо, с което повечето холивудски актриси се затрудняват. Получава номинации за филмите «Пощенска картичка от ръба», «Мостовете на окръг Мадисън» и «Музиката на сърцето». След настъпването на новото хилядолетие, Стрийп продължава да е все така ангажирана. Печели следващият си Оскар, заедно и с Златен глобус, за ролята си в «Дяволът носи Прада». Следващото голямо признание идва за филма «Желязната лейди», където се превъплащава в ролята на бившият министър-председател на Англия, Маргарет Тачър. Той и носи и третият Оскар. Днес невероятната актриса навършва 67 години. Пожелаваме и честит рожден ден с пожеланието да ни радва от екрана още дълги години.